Здравейте, казвам се Данаил Тодоров Николчов от град Враца. Работя в Спиди от 8 години. Победата е нещо вау, вълнуващо, но не целта е победата, а самото участие на това. За мен означава много, че съм избран между толкова много хора, за да участвам в това нещо. Предизвикателствата не бяха трудни, но единственото трудно нещо беше, че трябваше да се правят за време. Края на състезанието, когато всичките ръкопляскат.